Давате пари на заем на приятел, а сега той не само не ги връща, но и спира да си вдига телефона. Деликатна и много неприятна ситуация, но често срещана. Ето какво може да направите, за да не се стига до там или поне да не бъдете в неизгодна позиция. Винаги, дори с най-добрия си приятел, подписвайте договор за заем. В него ясно трябва да посочите сумата, имената си и срок за връщане. Това не е недоверие, това е яснота, която защитава приятелството ви. Най-ефикасно е да подпишете договор за заем с нотариална заверка на подписите. Това е златният стандарт. Той ви дава огромно предимство и възможност за много по-бързо и лесно събиране на дълга, ако се стигне до там. Ако нотариалната заверка е невъзможна, то абсолютният минимум е да подпишете договор в обикновена писмена форма. И нещо ключово, винаги давайте парите по банков път, а не в брой. Банковият превод с ясно основание е неоспоримо доказателство, че сумата е предадена. Ако все пак решите да дадете сумата кеш, то поне подпишете разписка за предаването й. Пазете приятелствата си, но защитавайте и парите си. Добре изготвеният документ може да спаси и двете. За повече информация по темата, свържете се с KGK Law Firm.